на всички. Радвам се да ви видя. Явно така доста хора вече са се върнали от отпуски и всъщност не са още заминали. Радвам се, че и тази сутрин ще имаме, надявам се, че ще имаме едно хубаво насърчително време заедно в Божието присъствие. И знам, че Исус е сред нас. Защото толкова хора събрани в Неговото име, няма как да е друго яче. И сега ще имаме време да се поклоним на нашия Господ. Ако има някой, който е за първ път тук при нас на служба, надявам се, че ще се чувства добре дошъл. И преди да почнем с песните, ми се иска да ви насърча с един доста познат псалом, 150 и така, мой много любим. Последния всъщност. Но ще ви помоля нека да се изправим. Алилуя! Хвалете Бога в светилището му. Хвалете го в небесния простор, дело на силата му. Хвалете го за мощните му дела. Хвалете го според превъзходното му величие. Хвалете го с глас на тромпет. Хвалете го с псалтир и с арфа. Хвалете го с тъпълче и хороиграние. Хвалете го с трудни инструменти и с флейти. Хвалете го с високозвучни кимвари, хвалете го с възклицателни кимвари. И нека всичко, що диша, хвали Господа. Хвалете Господа. Боже, благодарим ти за тази прекрасна сутрин, която ти отново ми подаряваш. Благодаря ти за всеки един от нас, Господи. За това, че Господи, ти си ни събрал тук на това място. Благодаря ти за вярата, която посяваш в нашите сърца. Благодаря ти за това, че може свободно, Господи, да те прославим, да се поклониме, Господи, да имаме тази свобода, Боже, да дойдеме и заедно, Господи, да се насърчаваме с Твоето Слово, с песни и химни. Моля те, Господи, Твоят Святи Дух да ни води тази сутрин, Боже, да ни учи, Господи, и те моля да ни благословиш, да благословиш цялото събрание, Боже, така че да можем да сме изпълнени. Изпълнени с Твоя Дух, Господи, и когато излезем от тук, се чувстваме насърчени, Боже. Благодаря ти за всичко и нека цялата слава да бъде за Тебе, Исусе. Амин. Сега ще започнем нашето хваление, всъщност с една песен «Хвалите светилището», която е писана точно по псалома, който прочетахме. Нека да пеем на нашия Господ. Thank you.
Сега традиционно ще
имаме време, което ще прочетем ответно един пасаж. Той е записан на екрана, така че нека така да се съсредоточим. Дай на всеки, който ти поиска, и не изисквай нещата си от този, който ги отнема. И както желаете да пуснат ученици с вас, така и вие постъпвайте с тях. Понеже обичате само тези, които обичат вас, каква благодарност ви се пада, защото и грешниците обичат тези, които обичат тях. Само на тия, от които се надявате да вземете, каква благодарност ви се пада, защото и грешни на грешни вземат, за да вземат назад равното. Но ние обичайте неприятели си, правете добро и давайте назаем, без да очаквате да получите нещо за мен. И надявате, че ще бъдете рама и ще бъдете сигурни за свищене, защото милосърден, както и Отец ваш е милосърден. Амин. Сега ще имаме време да имаме още една песен. Се поклоним вашия Господ. Yeah.
благодарност и хвала на нашия Господ. Преди да прочета текста и да размишлявам тази сутрин, бих искал да благодаря нещо за Бог, за нещо на Бог и да дам възможност всъщност на хората, които го преживяха, да благодарят. Знаете, че преди 1-2 месеца се молихме усърдно за моята племеничка Яна. Те живеят в щатите и преживяват доста трудни неща, има през доста болници. Но и много хора ме питаха, и мен изключително, и майка ми, как и тя, какво става с нея. Но тя е тук сега, между нас, и е добре, слава на Бога, и бих искал да дам възможност, ако иска да кажете нещо. Защото винаги е добре, когато си се молил, да видиш след това наяве, това, което Бог е направил. Това, че пожертва живота си за нас, Господи Исус Христе,
можем да седим, да се надяваме на тази камера, която си ти, че един ден ще живеем с теб. Ще царуваме в небесата. Моля Господи да усилиш вярата ни тази сутрин, да разтълкуваш Словото си за нас, да го вложиш в сърцата ни и Господи да промениш живота ни, така че да живеем по-близко от теб и да изпълняваме волята ти. Моля да благослови всеки един, който е дошъл тук, отделил времето си. Наистина искаме да се поклоним, Господи, защото си наш Спасител и Бог. Искаме да почерпим Твоята сила, искаме да получим отново надеждата и любовта, която изпълва живота ни, Господи, която искаме да даваме на хората около нас. Моля да ни учиш тази сутрин. Моля да бъдеш между нас със Светлия си Дух. Моля да се докоснеш от тези, които страдат, особено от тези, които не могат да дойдат, защото страдат. Седиш, Господи, да бъдеш с тях, там където са. Искам да се обърнем към Тебе с думите, които Ти си ми оставил и се молим, като казваме: Отче наш, който си на небеса, да се святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщен, дай го нам днес и прости дълговете наши, както и ние прощаваме нашите длъжници. И не ни въвежди в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки. Амин. Боже Седми. Нали се чува? Добре. Докато седя и слушам, ми минава толкова неща през главата и съм благодарен, че има време, в което мога да се поделя с вас това, което мисля и това, което вярвам, че Бог иска да ни учи тази сутрин. И предимно ще мислим на тези стихове, на този стих, който завършва всъщност Деяния, който почетохме от Деяния на апостолите, че е по-блажено да дава човек, отколкото да получава. Апостол Павел, когато се пътува всъщност на последното си пътуване към Ерусалим и Святия Дух му засвидетелства, че го очаква затвор и изхърви, той много добре знае, че през местата, които минава, може би няма да мине повече никога. Умилит праща в Ефеси и свиква църковните презвитери и казва, че това е последния път, който ги вижда. И нормално човек, когато се вижда с някой за последен път, с някой, който е учил, който обича, да му каже, да му напомни нещата, които най-много цени, които най-много иска да запомни. И тук така завършва неговото слово, че във всичко ви показва, че като се трудите така, трябва да помагате на немощните и да помните думите на Господ Исус, както е казал: по-блажено е да дава човек, отколкото да получава. Това на пръв поглед изглежда много противоречиво на това, което изпитваме ние обикновено, когато получаваме или даваме. Ако се замислим, от малки растем с нуждата да получаваме храна, облекло, грижи от другите си, поклон, любов. И някак си това израстване, човек трябва да се научи, че той получава много неща, но всъщност това, което истински е призван живота си, е да дава. И всъщност това, което Исус казва, че не само е призван да дава, ами дори ще бъде по-блажен, ще бъде блажен, когато го прави, а не когато получава. И как се получава това всъщност? Бих искал да помислим тази сутрин върху това защо, какво значи да е блажен човек, защо е по-блажен, когато дава и какво дава всъщност, какво е призван да дава. Прочетахме и ответния пророчески стихове, които ви прочетах. Те са на няколко места, но най-вече са съсредоточени в думите на Христос, когато Той говори за Божието царство.
Той всъщност говори за основите, за принципите на Божието царство и това са неща, които, макар да ги е казал, много отдавна стоят. Казва, че думите му няма да преминат, ще бъдат вечни, ще се върнат в вечността. И всъщност тези принципи са верни и днес. И този първи принцип, който ми идва на ум, когато разсъждаваме върху тези думи, е принципа за справедливостта. В Лука 6 глава той казва следното: не съдете и няма да бъдете съдени, но осъждайте и няма да бъдете осъждани. Прощавайте и ще бъдете простени. Давайте и ще ви се дават. Добра мярка и тъпкана, стръскана, препълнена ще ви дават в пазвата, защото с каквато мярка мерите, такава ще ви се отмерва. И аз това наричам принципа на справедливостта. Ако не искаме да бъдем осъждани, не би трябвало да осъждаме. Ако искаме да получаваме прошка, би трябвало да прощаваме. Ако даваме, той казва, ще ви се дава. И ние знаем, че не може да даваме просто защото очакваме да получим. Някак си това не е хубав мотив. Но ако Христос не го беше грижа за това какво ще се случи с нас един ден, той нямаше да ни остави тези думи. И аз мисля, че той тук по-скоро ми казва в този смисъл, да бе и ще ни се дава, че човек да не остане с впечатлението, че той прави много неща за другите, дава, всъщност на него не му се оплаща по същия начин. И всъщност оставаме на врата, минава се, както миналата неделя слушахме проповед, защо да не мине от мен всъщност. Много хора ги е страх това да не се минат, това да не мине, да не получат това, което заслужават, а да дадат повече, отколкото ще получат. Но той тук казва, че това няма да е така. И макар да не казва кога ще стане, казва, че един ден ще ни се даде. Може да не е същото, може да е нещо различно, но ще ни се даде това, от което имаме нужда. Но това, което сме насърчени, е да даваме. И всъщност ответният прочит, който четваме се стихва, но малко преди това, пак в 6-та глава на Лука. И той там разказва за начина, по който Бог дава. Ако искаме да бъдем синове на Всевишния, да приличаме на Него, защото Той е благ към неблагодарните и злите. И сме призвани да бъдем милосърдни. И какво да даваме? Дай на всеки, който ти поиска. Обичаме тези, които няма да очакваме да ни върнат със същото. Тук казва, ако обичате само тези, които обичат вас. Но ако обичате неприятелите си, вие сте различни. Защо? Защото обичате, а не очаквате да ви се върне със същото. Подавате назаем само на тези, от които ще получите. Пак казвам, че това е нещо нормално, но ако давате без да очаквате, тогава по това нещо ще приличате на Бог. И всъщност той казва, че по този начин ние ще бъдем облажени. И ми се иска да ви прочита в Лука 14 глава една много, много хубава, според мен, точна дефиниция на блаженство. Някой човек се чуди какво значи да си блажен. Тук Христос говори с фарисеите и говори за поканените, за първите и последните столове, за смирението, но след това в края казва нещо много интересно. Казва на този, който го беше поканил на площадка. Когато даваш обяд или вечеря, не дей да каниш приятелите си, нито братята си, нито роднините си, нито богати съседи, да не би и те да те поканят и да ти бъдат платени. А когато даваш обощение, покани си рома си, не дъгави функции слепи и ще бъдеш блажен, но и те няма с какво да ти се отплатят. Защото ще ти бъде отплатено при възкресението на праведните. Всъщност той казва конкретно кога ще бъдеш блажен. Когато направиш нещо за някое, той няма с какво да ти се отплати. Казва тогава, този принцип на справедливостта в царството не е забравен. Бог не го е забравен. Но всъщност казва, че тогава ще бъде отплатен при възкресението. И по начина, по който Исус говори за тази отплата, тя като че ли изглежда много по-ценна и много по-желателна да се случи, отколкото да ти бъде отплатен веднага. И разбира се, това не са думи, в които ние можем да приемем и да кажем, добре, значи няма да каним никой от нашите приятели, роднини, повече няма да се виждаме с тях. Не е това, което има предвид.
това, което има предвид е, че когато жертваме нещо или даваме нещо от себе си, в случая говори за гощавка на много хора, т.е. жертва на средства, на време, на внимание, на храна, на много неща, показва, ако го направиш за хора, които, от които знаеш, че няма как да ти върнат, казва, ще бъдеш блажен. И всъщност блаженството е това да имаш, да взимаш. И то не е от кого да е от Бог. Аз поне така го разбирам. Но за това нещо се изисква вяра, защото човек се казва, преди един ден, кога ще е този ден. Аз като работя, работя, очаквам да ми платят, след като си свърша работата. Когато обичам някой, очаквам и той да ми върне със същото. Като възпитавам децата си и се грижа за тях, очаквам и те да се държат с уважение към мен. Обаче, не винаги става така. Не винаги в живота получаваме това, което сме направили. Много често получаваме обратното. И за да живеем според този принцип, се изисква вяра. И ще се изненадате, не знам, поне за мен беше изненада, може някой от вас да си мисли за това, но всъщност вярата също е даване. Това така казва в Евреите 11-та глава, че вярата е даване на твърда увереност в тези неща, за които се надяваме. Убеждение за неща, които не се виждат. Всъщност вярата не е точно приемане на разни истини, факти от живота, а даване на една твърда увереност на неща, които не ги виждаме в момента. И това, което описва в Евреи 11-та глава, вярвам, че всички сте чели, знаете, е какво се случваше с хората, които имаха тази твърда увереност в нещата, които не виждаха, Божиите обещания, Божия суверенитет, Божията сила или просто в убедеността им, че те искат да служат на Бог, макар да не виждат веднага плодовете от това служение. И всъщност тази глава разказва за това как живота им се променяш, именно заради тази вяра. Те съобразяват живота си с него. И тук е същото. Можем да разберем това, че е по-блажено да дава човек, отколкото да получава, само ако имаме тази твърда увереност, че Бог вижда всичко и че не е несправедлив. И когато сме по този начин блажени, ние можем да не се притесняваме, можем да сме, може би, една идея по-близо от това да дадем, когато не ни се иска да дадем, но виждаме, че някой има нужда. И тук стигаме до въпроса какво сме призвани да даваме. Посланието на апостол Йоан, 3-та глава, той ни разказва следното. По това познаване на любовта, че той, говори за Христос, даде живота си за нас. Така и ние сме длъжни да дадем живота си за братята. Но ако някой, който има благата на този свят, вижда брат си в нужда, а заключи сърцето си за него, как ще пребъдва в него Божията любов? Дечицата не обичаме с думеното с език, а на дело и действителност. Всъщност той ни разказва следното, че ако Христос даде живота си за нас и това беше израз на неговата любов, ние имаме тази длъжност, т.е. сме призвани на това нещо да дадем живота си за братите си. Това нещо се изразява в конкретни дела, които ние правим, не в думите, които говорим. И той дава един конкретен пример, нали, виждаш някой, който се нуждае, но ти му помагаш, а имаш възможност да му помогнеш. Това се изразява любовта. И всъщност любовта е, и тя е, основата си е даване. И Христос го потвърждава, когато говори на тайната вечеря с учениците. Знаете, те глави от Йоан, аз го прочетах един стих от тях. Там им дава тази заповед да се обичат и им казва, че никой няма по-голяма любов от това да даде живота си за приятелите си.
Това е най-голямото нещо, което може да направи човек и най-голямото доказателство за любовта, която има, е да даде живота си и Христос го направи. Но разсъждавайки в какво ние сме призвани да даваме, какво значи това да даде живота си за приятелите си, искам да ви дам един пример, защото мисля, че винаги става по-ясно и по-конкретно и свързване на нещата, за които говорим, когато имаме конкретен пример пред себе си. И ще ви разкажа една история, която четах наскоро, беше споделил нашия български журналист Иво Иванов, спортен журналист, книжката си Кривата на щастието, много хубава книжка. Но разказва за един американец баща, Дик Хойт, който в 1962 година му се ражда син Ричард, но раждането е трудно, спира, има вид пък навръв, спира притока на кръв към мозъка и всъщност нервната му система необратимо повредена. Той не може да ходи, не може да се движи ръцете, няма да може да говори, не може да контролира тялото си. Баща му Дик не се отказва от него, а почва да го учи да чете и му чете, почва да го учи на буквите, без дори да знае дали го разбира. В 72-та година от университетът Фрич изобретяват едно устройство, което му помага всъщност да комуникира, натиска един монотонче с тила си и се изписват букви на един монитор и по този начин може да се разбира двамата. И баща му иска да е в неговия живот неговите ръце и крака и носи го на гръб през природата и скачва дори няколко върха в Колорадо. И в 77-та година, той може би вече бил на 15-та, Рич му казва, че иска да участва в един 8-километров крос за благотворителна цел и Дик се съгласява да бута количката с него. Завършва предпоследни, но Рич е възхитен и вечерта му казва нещо удивително. Казва му: "Татко, когато се състезавам, не се чувствам усъкътен." Можем да пуснем ни снимки, защото историята е истинска, те хора са живи и днес. Но всъщност какво правят? Дик посвещава живота си да дава това усещане на сина си, да не се чувства усъкътен, докато може. Започва да бяга по 5 седмици, по 5 часа на ден, всеки ден го бъде и количката с Рич пред себе си. В 81-та година участват в Бостонския маратон и побеждават 75% от участниците. До 2005-та участват 64 маратона, най-доброто им време е 2 часа 40 минути и 47 секунди, което е само с 36 минути под световния рекорд. След 4-годишно участие в маратони, двамата решават да участват в триатлона Ironman. 3,8 км плуване, 180 км полуездене и 42,2 км бягане, класически маратон. Като Дик трябва да завърже лодка с сина си и да плува с него, да има специално колело, с което да кара с него, с Рич и, разбира се, да бъде количката на маратона. Това, което е удивително, че те често изпреварват 2/3 от съперниците си. До 2005 година участват в общо 911 състезания, включително 206 по триатлон и 24 последователни маратона на Бостон. А през 92-та минават с велосипед през САЩ 5000 км за 45 дни. И често питат Дик: "Добре, да беше сам, кой знае какви рекорди щеше да направи в тези състезания." Но той отговаря: "Ако се състезавах, сам бих се провалил, защото основното му вдъхновение е сина." И всъщност Иво Иванов, искам да ви цитирам нещо, което казва, защото той ги е виждал на живо. Наскоро гледах кадри от последните им състезания. Дик въртеше педалите с настървение, подминавайки изтощените си противници, а изражението на лицето на сина му отразяваше както огромното удоволствие от надпреварата, така и мускулното напрежение, което явно усещаше от усилията на баща си. Вятъра ги блъскаше челно, умората се бе вкопчила в педалите, но Тим Хойт, както така се кръщават те, продължаваше упорито напред, двама души, едно сърце. Казват, че дори пулсът им се изравнявал по време на състезание. Днес Дик е на повече от 65 години, сина му е на повече от 43 и той успява да завърши не само гимназия и Бостонския университет и да има платена работа в лаборатория,
да види всяко кръче на Америка и да даде надежда на много чрез примера си. Но това става благодарение на баща ми, който не се отказа от него. И тук завършва така. Един 65-годишен мъж, бутащ всичка сила в съкратеното си, но щастливо дете в инвалидна количка. Какво по-красиво от това? За мен историята е много силна, защото олицетворява глед думите, които Христос ми остави. Човек няма по-голяма любов от това да даде живота си за приятелите си. От това да жертва собствените си амбиции и интереси, за да помогне на мен. Не е нужно да е някой твърде далечен, може да е човек като тебе. И най-често е. И ние всички сме призвани в различни обстоятелства, живеем в различни обстоятелства. Не всеки има историята на битви личи. Но това, което мисля, че Бог ни призовава е да се обърнем и да се огледаме за близките и за хората около нас, които имат нужда. И да им дадем това, което можем, това, което имаме. Защото не трябва да забравяме, че това, което имаме, също ни е дадено. И знаете ли, мисля си, че когато мисля за такива истории, като тази на Тим Хой, и ги съпоставя с проблемите, с които ние се сблъскваме, с нежеланието си да дадем прошка на най-близкия си човек, или нежеланието да дадем нещо на някой, който има нужда, просто защото сме много заети със себе си, как си казвам, че това е лудост. Бог ни призвава да даваме и казва какво блажено е да даваме. Казва, че вярата, която имаме в него, е даване на тази увереност. Че тези невидими неща, които не виждаме, ще се сбъднат, защото преди ги казва и той е силен да ги направи да се сбъднат. Да приемем, че всичко е от него, което имаме в живота си, може би така е една идея по-лесно, ще го споделяме. Постоянно казва, че всяко дадено добро и всеки съвършен дар е отгоре и слиза от Отца на Светилото, което няма изменение, всяко е промяна. Казва, че всяко добро от него. И ако не сме направили много, за да го получим, защо ни е толкова трудно да го дадем? Там това са въпроси, които аз си задавам, мисляйки пак по нашата тема. Защо е по-блажен от човек да дава, отколкото да получава? Мисля си за още една причина, поради която е по-блажен. Ние казахме, че Бог не е несправедлив и той вижда това, което правим, но това не е единствената причина. Когато апостол Павел говори за даването, обикновено всички свързваме даването в контекста на пускането на пари, дискусия, просто да, от материалното подпомагане. Но четейки тези стихове и гледайки този пример, за който ви разказвам, виждаме, че даването е много повече от това да човек да даде живота си. Е много повече от това да даде просто средствата, които има. Макар те да се включват в даването. Но когато говори за даването в Коринтени, 2 Коринтени 9 глава, описва нещо много интересно, което се случва, когато даваме. От 10 стих. А този, който дава семе на сеяча и хляб за храна, ще даде и ще умножи вашето семе за сеяча, ще направи да изобилват плодовете на вашата правда, за да бъдете във всяко отношение богати, във всякаква щедрост, която чрез вашето служение произвежда благодарение на Бога. Защото извършването на това служение не само запълва нуждите на светиите, но и чрез многото благодарение се издига в изобилие пред Бога, понеже те славят Бога поради доказателството, което това служение дава за вашата послушност на Христовото благовестие, което изповядвате, и за щедростта на вашето обещание към тях и към всички. Тук той говори за един ресурс, който всъщност се генерира, когато даваме, това е благодарението. Казва, не само запълвате нуждите на светиите, като давате, но и чрез многото благодарение се излива в изобилие и пред Бога. Говори като един ресурс, като нещо, понякога и за молитвата говори така, като нещо, което е ценно, важно, ние не го виждаме, но то съществува пред Бога и е силно. И това е благодарението, което човек, който получава грижата, любовта, вниманието ни, прошката ни,
каквото от каквото се нуждае, изпитва след това. Съответно, то се връща и към нас и ние също се чувстваме много по-добре, което сме дали. И може би в това се състои блаженството. Това е доказателство, че ние сме послушни на Христовото благовестие, но и вътре в нас произвежда това усещане, че ние не живеем на празно. И нещата, които вършим, са вгодни пред Бога и служат на другите. Така, не знам. Това ситуация, вие сте призвани да живеете, но знам, че всеки има какво да даде. И тази сутрин исках да мислим за това. Да не го стискаме за себе си, а да отворим сърцата си и да дадем на тези, които имат нужда, да обичаме, да не се страхуваме да жертваме, да знаем, че Бог вижда и възнаграждава. Така да се помолим. Господи, знаем, че всичко, което имаме от Тебе, ти благодарим за него. Благодарим за условия храната, която имаме. Благодарим за хората около нас, които ни обичат. Благодарим за това, че Ти си ни срещнал. Ти си ни познал. Че можем да Те познаваме тази сутрин. Боже, знаеш всички ситуации, в които се намираме. И аз Те моля за сила. Всеки един от нас. Първо да се обърнем около нас и да се огледаме, отвориш очите ни, да видим истинската нужда и след това да можем да се включим, да дадем на тези, които имаме нужда. За да се прославиш ти, и искам да го правим, за да се покажем колко сме добри, Господи. Искам да Те прославим в живота си. Моля Те, благослови ни и остани с нас. В името на Господа Исус. Амин. Искаш нещо да ми кажеш, давай.
и е време да усещаме и благодарна. Добре сте дошли. По време на следващата песен ще съберем и дискуса за нуждите на църквата, на управлението, тук на това място, на милостивия Исус, какво да принесе. Благословение. Аминь.